Един майски ден, след разцъфнали рози, разнесе мълва за страшна война. Моят татко замина на Южния фронт, там дето снаряди и бомби летят. Моят татко върни се и чакаме с мама. Аз викам високо, но отговор няма. Всяка вечер край мен ще мама да плаче, прегръщам я в брака, целувам я аз. Един ден имахме родителска среща. Всички родители бяха там, само моя баща го нямаше. Учителката ми попита: къде е баща ти? Аз станах, заплаках и запях: мой татко загина на Южния фронт, там дето снаряди и бомби летят. Do